Здравейте! Днес ще ви покажа как се програмира дистанционно бенинка на оригинален приемник. Приемника има две дупки. Едната е тук, където трябва да се натисне пинчето, а другата е тук, където свети диода. Взимаме нещо тънко. Примерно този нит. Натискаме един път бутончето, лампичката светва. След което взимаме дистанционното, натискаме го веднъж, тя изгасва. Още веднъж натискаме дистанционното, чакаме да изгасне лампичката. След което дистанционното вече работи. Това е за първи канал. Този приемник е двуканален. Ако искате да запометите на втори канал дистанционното, натискате просто два пъти пинчето. И тя лампичката светва в зелено. Ето, сега е в готовност за втори канал. В случая няма да запаметиме нищо. Ако искате да изтриете всичката памет, всички дистанционни от паметта, процедурата е следната. Трябва да се изключи от тока. Пинчето се натиска и се държи. След което подаваме ток, държиме пинчето, лампичката свети червено, отпускаме и започва да мига червено-зелено, червено-зелено. Това означава, че в момента изтрива дистанционните. След което, когато спре да мига лампичката, значи дистанционните са изтрити и може отново да се въведе в паметта. Ето това дистанционно го запаметихме отдеве, то вече не работи. Повтаряте процедурата за запаметяване и дистанционните работят. Лек ден от мен!